намерих си детайл от едно цвете, което е оставено. Така ще започна нашия разговор в къща, която е над 2 века жива. И зид довар, който е изключително стар, повече от 200 години. В тази къща днес се намираме, за да си говорим с теб. Имаш ли музика в главата си, щом станеш? Как да звучи? Какво свири в момента? Да го изтърна към ли? Окей, да. Не съм от най-добрите певци, да кажем, които... Значи музика много често имам в главата ми, но не когато стана, а когато си легна. Понякога сънувам. На сутринта, когато стана, вече тя е готова в някакъв суров вид. След това сядам на пиано или хващам китара, или какъвто и да е инструмент, и я скицирам, така да се каже. След това идва аранжимента. Понякога става много бързо. Понякога трябва с месеци, докато отлежи, докато ферментира идеята, но това е при всички така. Съм говорил с хора, текстописци и поети, и при тях е така. Понякога нещата се случват светкавично, понякога се иска време. Сънуваш ли на бански? Говориш ли си със себе си на диалект? Ами, аз живея в Германия и не само, че си говоря на диалект, малко ми е така неудобно да го кажа, но ще го кажа. Аз през живота си не съм псувал никога. Там понякога, когато карам кола, псувам на чист бански. Това е много освобождаващо. Абсолютно. Това е много терапевтично. Много е хубаво за психиката, освобождава. Да. И точно обратното, по тук в банско, като си дойда, от време на време се хващам и карам шайсе. И някой банска ли им рече, бе, аз си напцуй като людето. Точно така. Какво намираш в града, когато се връщаш? Какво откриваш като разлики? Има ги. Аз знам, че ги има. Значи, града се развива по някакъв начин. Върви напред. Хората обаче, които са тук, те не че не търпатите развитие, те са си същите. И добре, че е така, защото моите приятели, които са тук в Банско, слава Богу, с големи сърца и с много любов. И това е нещо, което ме кара да се връщам в Банско, не валестите камери, както викаме ние. Въпреки, че тази автентичност на старите къщи, тази тайнственост от вековете, тази мистика, тя също е много важна. Но всъщност главното е хората. Връщам се заради хората. Кога човек емигрира от Банско? Кога човек емигрира от Банско? Човек емигрира не само от Банско. Човек емигрира по принцип от България, защото Банско се намира в България. Човек емигрира, когато икономически не е добре, когато е загубил вяра в обществото, когато изпитва трудности, когато е обезпокоен или когато е амбициран да направи нещо повече на друго място, ако тук това, ако по някакъв начин му се пречи на това. Как на теб ти се попречи? Добре, хайде, по друг начин. Нямаше среда и откри на другото място. Ами, аз винаги съм бил нещо като космополитна личност и пътувах навсякъде. Детето на света? Чак на света, може би, да кажем. Що ти го казваш? Това, че някъде има повече възможности за по-добре развитие, ме е накарало да отида някъде на друго място. Не, че и тук няма, но понякога трябва да си говорим нещата едно към едно. Понякога тук хората, които умеят да правят нещата, са задушавани от средата. За съжаление. Сега усещаш ли го това нещо? Има ли разчупване в тази теория? Ами, нямам представа, защото аз идвам за няколко дена. Период. Да, за къс период от време. През този период трябва смело да кажа гордо,
че чувствам само любов и уважение от хората. И се връщам презареден в Германия и започвам наново с немците казват швунг, с замах, с нов дух. Какво твориш сега? Аз имам един проект, който в продължение на година и половина го задържам и съм го, повечето неща са готови, но не пускам за сега музиката по причина, че съм много взискателен, особено след като завърших тон инженеринг и музикална продукция в Германия. Преди една година завърших, между прочим. И критериите ми сега са много високи и не пускам нещо ето така. В смисъл такъв, че ако музиката ми, която досега, ако трябваше да я направя наново тази музика, нямаше да звучи по същия начин. Какво е това, което може да те спре да твориш? Има ли нещо такова? Има моменти, в които човек просто не може нито да пише, нито да пее, нито да свири. Да, но то е главата и в душата. Така че няма такова нещо. Никой не може да ни спре. Не в този живот. Може да не можеш, да нямаш пиано, на което да свириш, може да нямаш нота лист, на което да напишеш. Но то ти звучи вътре в... сигурно ще помислиш, някой ще помисли за лута, ма точно така. Не, това не е лудост, това е творчество. Нали, нещо да ти звучи в главата не означава, че има нещо, което е ненормално в теб, напротив, то е твърде нормално и преминава през потока на мисълта. А сега бих искала да кажа нещо. Аз гледах и слушах твои интервюта и ми хареса точно една тема, която засягаш. За любовта. Ти говориш за нея. Разкажи ми за нея. Тя любовта с думи не може да се разкаже. Любовта и поетите са опитали да обрисуват, но думите не стигат. За любовта е писал Шекспир. Значи в музиката по принцип има любов. В много от музиката. И то се чувства. Онова, което съм се опитал да изразя чрез музиката, това е любов. Ама да се опитам да я нарисувам или пък да я обрисувам с думи човешки, няма да мога. Ходиш ли на джаз? Да. Харесват ли ти групите? Харесват ми някои не толкова. Трябва да си призная. Да, разбира се. Имаш си музикално мнение и то много силно, високо мнение за което. Какво забелязваш в годините, че се променя? Освен бабите, които бяха първата публика, сега... Публиката определено вече е доста по-различна. Все повече и повече хора, които слушат и разбират джаз, са тук, което е радващо. Някои, които не бяха слушали преди това джаз, почват да се опитват и стават един ден неминуемо редовни слушатели и почват да слушат джаз, като, разбира се, стартират през традиционните джаз варианти, джаз стандарти, които са по-лесно смилаеми. Аз също ги обичам, разбира се. Като Франк Синатър, да кажем. Той е класика. Да, естествено. Слушаш ли рок, когато няма какво да правиш? Не само, че слушам, извинявай, не само, че слушам, аз много съм свирил рок. Аз това го знам, но сега питам дали ти остава време да го послушаш така за собствено удоволствие. Естествено. И? Не минава без това. Къщи в Нюрнберг. Там ми е къщата. Вкъщи в Нюрнберг, като един човек, който се занимава с музика, естествено, имам много хубава апаратура, с хубава звук, като тон инженер. И никога не пропускам възможността да си пускам стари образци и, разбира се, и нови неща, за да бъда в крак с новата рок музика, новите вълни.
Обикновено го правя вечер на чаша вино. Ако днес имаше възможност да застанеш пред една млада публика, която решила е да кандидатства или пък вече са студенти в музикалната академия, ти, учителю, какво би им казал за музиката? Да обичат. Да обичат. Има ли любов, ще има и музика. Защото музиката е преди всичко любов, не само към музиката, а към всичко останало. Освен това, музиката учи не само младите хора, ами всички, които се занимават с музика, едно от качествата, което се употребява дори в живота, да не бъдат фалшиви. Как изповядваш своята философия да продължаваш се така удовлетворено да обичаш като цяло всичко заобикалящо те? Питам те, защото дай да си признаме, настъпиха трудни времена. Времената са трудни. Но има и нещо друго. Човек, който е минал през иглени уши, човек, който знае 2200, който е изпитал трудности, всеки знае своя път, разбира се, и колкото повече трудности, през колкото повече перипетия е минал през живота, толкова повече обича живота. Някак си аз съм се научил да се радвам на малките неща, на много малките неща. Аз мога да стоя с часове и да слушам птичките, да съзърцавам небето, като отидам планината на някое езеро, сядам, хапам едно стръкче, тревичка и стоя така мога да стоя с часове и съзърцавам. И се радвам. Храните духовно. Да, да. Днес, когато с теб си говорим тук, несъмнено трябва да те попитам, даже по-скоро въпросът ще е чисто философски. Как сега, ако трябва да напишеш като домашна историята на музиката в твоя живот, как е започнала, с какво би започнал, как ти се докосна, извинявай, как тя се докосна от теб? Ами то това е взаимно. Живота ми винаги е бил свързан с музиката. Не винаги е била музиката на първо място, като професия, искам да кажа. Но кога и как съм се докоснал, това не си го спомням, защото съм бил много малък. Вероятно преди да почна да говоря. Нямам спомен. Нещо разказано ли ти е? Слушала съм много интервюта на музиканти, да ги нарека. Аз започнах да свиря на пиано 4 годишен и така нататък. Твоето свирене, твоята музика в главата, така, какви си спомените? Ами аз като малък много исках нашите да ми купят китара, ма не ми купиха. Казаха, бе, ще ти купим на друг път. И аз много плаках тогава. Сигурно съм бил 7-ми клас и ни тогава можехме да работим в вакансиите. Да се изработих една китара, която сам си купих. Първа гордост, първа стъпка? Да. Първа гордост, първа стъпка. Сега, когато свириш, спомняш ли си за онези времена в живота ти насякъде по света и тук в Банско, които са те свързвали до определени мелодии? Ами да, то това е неизбежно. Понякога, когато точно брат, когато чуваш някаква музика, сещаш се. Да, асоциираш с хора, които от Банско или от някое друго място, и се сещаш точно за определен вид хора, и понякога тази музика се разлива върху душата ти като топъл шоколад върху сладолед. Това е най-вкусното описание, което до сега съм слушала. Много добро. Най-големият ти връх. Как оценяваш най-големия си връх в професията? Свой личен. Той може да е много малък. Не съм го достигнал. Освен това, целта не е върха, пътя към него. Труден ли е?
труден. Какво значи труден? Ние сме свикнали да ни е трудно. Израснал си в място, в което някакси фолклора винаги то е основен, надделяващ и даже имам чувство, че не отстъпва на другите музикални слова, които се леят. Слушаш ли го? Разбира се. Аз много обичам банската песен, но не забравяме, че съм автентичен банскалия. И освен това, като ученици, ние пеехме бански песни. Слушахме хард-рок и пеехме бански песни. О, Господи, каква комбинация! Добре, дай ми една банска песен, която заглавие, което винаги може да си го асоциираш. Расти Боре. Това ли е? Те са много. Ма да кажа, Расти Боре. Расти Боре, голе мор да станеш лейра. Дай ми хард рок. Хард рок, не мога да се спра на едно заглавие или само на една група, защото това е един огромен спектър. Но аз много слушах Deep Purple. С Расти Боре, добре. Rainbow, AC/DC и така нататък. Но човек никога не мога да се ограничи да каже само тази група и нищо останало. Освен това, със риск да стана банален, ще повторя, че слушам рок с удоволствие, но не само рок, слушам и класика, защото извирих много класика, и естествено и джаз, и така нататък. Значи музиката, това са 7 тона, всъщност 12 тона, и е чисто математически подреждане на тоновете, погледнато така малко по-сумно. Теоретично. Теоретично. И всяка музика има своите добри образци и малко по-малко добри образци. В Нюрнберг имаш дом? Да, апартаментче, едно такова кокетно малко. Да. Какво се случва в ежедневието ти там? Забързвам ежедневие. Там най-ценното нещо в Германия по принцип е времето. Все не ми стига. Как оцени ти техния живот спрямо живота тук за тези довари? Може би първо сравнение ще направиш сега. Ами, значи, аз не бих искал много да сравнявам нашия с техния живот, защото има някои общи неща. Не е Расти Боре. Но не е Расти Боре. Точно. Тук ли е повече вкъщи? Моля? Тук ли е повече вкъщи? Вкъщи е там, къде се чувстваш добре. Сега си вкъщи сега и си съм, добре? Сега съм, се чувствам добре, значи тук е вкъщи. Ако утре съм в Берлин и се чувствам добре, значи това е моята къща. Значи определението ми за дете на света е много правилно. В края на нашия разговор бих искала да те помоля нещо, което моля почти всеки събеседник. Опиши ми банско с една дума. За мен любов. Здравей!